Здравейте, аз съм Соня Калинова и съм финансов експерт и регистриран кредитен посредник в БНБ с опит в сферата на банковото кредитиране и кредитните продукти за физически лица. Занимавам се с финансов анализ на клиенти относно семейния бюджет и оптимизиране на разходите по кредитни задължения, както и консултиране по всички въпроси за ипотечно и потребителско кредитиране и задлъжняване. Днес ще поговорим по темата за вече сключените ипотечни и потребителски кредити в лева и какво се случва след въвеждане на еврото в България. Както стана дума вече в предишните ни видеа, след 1 януари следващата година в България официалната валута вече ще бъде евро. Ще има един период от един месец, месец януари, през който може да се правят разплащания в двете валути, в лева и в евро. Но ако платим стока в лева, например в магазина, ще получим рестото си в евро. След приемане на еврото, всички съществуващи ипотечни и потребителски кредити в лева автоматично ще бъдат превалутирани в евро. Това става напълно безплатно за клиентите и не се дължат никакви допълнителни такси. Към момента на превалутирането няма да се налага подписване на нов договор или предоговаряне на условията. Какви са основните промени, които ще настъпят? Вече ще виждате остатъка по вашия кредит. Това е оставащата главница само в евро. Остатъчната сума ще бъде автоматично конвертирана от банката в евро, използвайки официалния фиксиран валутен курс 1.95583 лева за 1 евро. Например, ако остатъкът по вашия ипотечен кредит към 1 януари е 120 000 лева, в електронното банкиране след превалутирането вече ще виждате 61 355 евро и 3 евроцента. Месечните ви плащания също ще бъдат преобразувани в евро, но тяхната стойност ще остане същата. Няма да се увеличат или да се намалят, защото само валутата вече ще бъде различна. Месечните вноски от месец януари ще се изплащат вече само в евро. Всички останали параметри по кредита, които са упоменати в договора за кредит, като лихвен процент, срок на изплащане, застраховки по кредита, няма да бъдат променени към момента на приемане на еврото. Ако по вашия кредит ползвате фиксиран лихвен процент, лихвата ще остане същата до края на периода с фиксиран лихвен процент по кредита. Преминаването от фиксиран лихвен процент в левове към фиксиран лихвен процент в евро не може да води до по-неблагоприятни условия и резултати както за клиента, така и за кредитора. Ако имате кредит с променлив лихвен процент, независимо от вида на кредита, дали той е ипотечен, потребителски, лизинг или фирмен, т.е. лихвата по този кредит е плаваща, тя ще продължи да следва условията, договорени в договора за кредит, но ще се влияе от промените в основния лихвен процент на Европейската централна банка ЕЦБ, а не както до сега от тези на БНБ. Приемането на еврото няма да се отрази на лихвения процент по вашия кредит към момента на превалутирането, само защото валутата вече е различна от досегашната по кредита, т.е. вашите условия няма да се променят към по-неблагоприятни. Лихвеният процент ще бъде преобразуван по методика, която да гарантира, че лихвата, която ще плащате в евро, е еквивалентна на тази в левове към датата на извършване на превалутирането или конверсията. Въвеждането на еврото не може да се използва като условие за предоговаряне на клаузи по вече сключени договори между банките и техните клиенти или като основание за действия от банките или финансовите институции или кредиторите изобщо спрямо техните клиенти, които биха поставили клиентите в по-неблагоприятна финансова позиция спрямо позицията им преди превалутирането. Това ще важи както за небанковите финансови институции, които предоставят кредити на клиенти, така и за всички останали кредитори в страната. Обезпечението по кредита ви ще остане без промяна. Всички обезпечения по кредитите, като ипотеки, поръчителства и други, също ще запазят валидността си, без да е необходимо да бъдат подписвани нови договори за кредит или допълнителни споразумения. При кредитите, обезпечени с ипотека на недвижим имот, няма да е необходимо вписване на нова ипотека или други действия при нотариус, свързани с превалутирането. Благодаря за вниманието.